Земята трепери. Смъртта наближава. На 30 юли Русия преживя рядък трус от 8,7 степен. Множество държави също бяха засегнати от земетресения през 2025 година. Това не е случайно явление, откакто влязохме в 2025 година. Различни знамения се появяват често. Бедствията по земята не спират, земетресенията са все по-чести, заплахата от война расте, а чумите се завръщат. Исус каза: а веднага след скръбта на онези дни слънцето ще потъмнее, луната няма да даде светлината си, звездите ще падат от небето и небесните сили ще се разклатят. Бог казва: всевъзможни бедствия ще се случват едно след друго, всички държави и места ще бъдат сполетени от бедствия, повсеместни чума, глад, наводнения, суша и земетресения. Тези бедствия няма да се случват просто на едно или две места и няма да свършват за ден или два. По-скоро ще се разпространяват на все по-голяма територия и ще стават все по-сериозни. През това време ще възникват едно след друго всевъзможни бедствия от насекоми и явлението канибализъм ще присъства навсякъде. Това е моят съд за безчет нации и народи. Ако вярваш, че бедствията и знаменията в последните дни са знаци за завръщането на Господ Исус, тогава не трябва ли да се запитаме: какво трябва да направим, за да посрещнем Господа и да получим Неговата закрила? Остави коментар «Амин» и ще получиш важно съобщение в месенджер. Ще се присъединиш безплатно към група за изучаване на православното богословие. Всеки ден доктори по теология ще споделят Божието Слово с теб и ще се молят на Бога за теб и твоето семейство, за да ти помогнат да посрещнеш завръщането на Господа.